Директната сеитба носи многостранни предимства с положително въздействие както в микромащаб на ниво стопанство, така и в макромащаб върху околната среда, територията и здравето на планетата като цяло. Намалява натиска, който земеделието упражнява върху почвената система. Снижава преките и непреките енергийни разходи, както и емисиите на въглероден диоксид, произтичащи от аграрни практики. Стимулира натрупването на органична материя в почвата, подобрявайки нейното химико-физическо плодородие и ограничавайки риска от свлачища и повърхностни срутвания. Намалява до 90% почвената ерозия в резултат от дъждове и вятър, благодарение на мулчиращия ефект на растителните остатъци и покривните култури. Създава условия за възстановяване на почвената микрофлора и микрофауна. Оптимизира използването на водните ресурси, като намалява изпарението от почвата с до 70%. Подобрява въглеродния отпечатък на земеделското производство, както чрез намалено потребление на енергия и емисии, така и чрез улесняване на въглеродното задържане в почвата. Позволява по-устойчиво управление на почвеното плодородие, като в средносрочен план дава възможност за ограничаване на използването на минерални торове.